Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм водещата Вики, а вие сте с първото предаване Подиум. Останете с нас, за да видите. Първият епизод на Подиум ще ви срещнем с певицата Николина Чакърдъкова. Тя ще ни разкаже много и откровени лични неща за себе си и за семейството си и ще ни покаже част от собствената си колекция с народни носии. Ще ви срещнем и с фитнес инструкторите Таля Христова и Светло Николов. Те ще ни дадат изключително полезни съвети за здравословното хранене и ще ни покажат упражнения, с които да поддържаме добра форма за лятото. За финал ще отидем в студиото на Коса и Стил, за да променим участничката ни в пълна промяна, Марина, която ни потърси, за да й помогнем да премине от един небрежен и спортен стил към бизнес и делова дама. Намираме се на едно много странно и необичайно място. Не сме в студио, а се намираме в автобуса на Николина Чакърдъкова. Изключително ми е приятно. Здравей, как си? Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря, добре. Тук на русенска територия се чувствам добре. Страхотен автобус, наистина поздравления. Изключително уютно място. Благодаря. Наистина автобусът ни е прекрасен, може би защото ние си го, как да кажа, произведохме дизайнерски и най-вече защото това е моя втори дом. Освен в родната си къща в град Гоце Делчев и там, където живее моето семейство, дори мога да кажа, че по-голяма част от живота ми в момента минава в автобуса и затова го направихме с много любов, много удобство, за да можем да пътуваме, да почиваме. Винаги съм казвала, че хората, с които работя, искам да се чувстват много добре, за да може след това да дават всичко от себе си на драгите зрители. Изглеждаш позитивна, успяла, въобще човек лесен за общуване. Ако не познаваше Николина Чакърдъкова, какво би искала да научиш за нея? Ами, не знам дали има още нещо, което бих искала да науча за нея, защото 15 години съм на голямата сцена и моето верою и политика и, как да го кажа, мисия беше и си остана да бъда каквато съм в живота, такава и на сцената. Опитвам се и мисля, че съм позитивен човек. Не живея два живота, един на сцената и един извън него. Не се правя на това, което не съм. Дори винаги казвам, че аз съм част от всички останали хора, с нищо по-различна. Опитвам се, пак казвам, да бъда максимално позитивна, защото в днешното трудно време и това трудно се постига, но когато го постигнеш, живееш в хармония. Драги, това е нещото, което те радва в живота най-много? Мене всичко ме радва. Аз се научих да ценя живота, защото през последните 7 години назад във времето преминах през много-много трудни перипетии. Преминах през неща, които здравословното ми състояние беше много тежко. Дори 3 пъти си задаваха докторите въпроса дали ще ми има утре. Така че не ме питайте мене, аз живота го гледам по съвсем друг начин и препоръчвам на всеки един човек да гледа позитивно на живота. Всички имаме навика да казваме, трудно се живее, не се живее хубаво, но в крайна сметка най-голямото богатство наистина е здравето. И да можеш да се радваш на малките неща. Така че и другото, което съм разбрала, че да не чакаме някой да ни направи хубавото. Ние всеки ден трябва да се опитваме първо да се усмихнем, да кажем добър ден, благодаря ти Господи за това, че съм жив. Наред с трудностите можем и да се усмихнем, можем и да бъдем щастливи и ние да си търсим щастието по някакъв начин. Той няма да ни намери само. Трябва да го потърсим и няма как то да ни намери. Така е, разбирам те напълно, но мислиш ли, че трябва човек да стигне дъното или да мине през болест, през нещо да се случи в семейството му? Питам те, защото хората напоследък са изключително мрачни, мрънкащи, не се радват на малките неща, не се радват сякаш на нищо и не знам защо така се получава. Каква е твоята гледна точка? Това, което, през което минах, не го пожелавам на никой, за да осъзнаят какво нещо е живота. Но в крайна сметка всички трябва да вземем едно. Единствено живота ни е подарен.
от Господ, от своите родители и така нататък. Всичко, за всичко останало се воюва, за всичко останало се работи, за всичко останало трябва да тичаш, няма кой да ти го даде даром. Така че в този ред на мисли българите сме малко негативни, защото очакваме само подаръци да получаваме от живота. Да ни подарят работа, да ни подарят голями заплати, да ни подарят така веселие, да ни подарят нещо. Никой на никой не прави подаръци в този живот. И за да аз така го разбирам, единственият най-голям дар това е здраве, това е живота. Дори и за здравето си ние трябва да се грижим. Когато злоупотребяваме със здравето си, с тялото си, претоварваме и така нататък, понякога има една приказка, пукаме се за глупости и не осъзнаваме как нараняваме тялото си и рано или късно той ни го връща. Защото някой ще каже да, лесно е сега на Чакърдъкова, тя от високо, има всичко. Не, аз съм нямала нищо. Това, което имам в момента, съм го постигнала с много любов, много труд, без да се откажа. Плакала съм, тръшкала съм се, но никога не съм се отказала. Никой даром не ми е подарил положението, в което сме в момента. Така че аз умея, ако ме питате, така отварям една скоба, ако ви покажа моят телефон, той е от най-евтините и най-обикновените. Трябва да се научим да не робуваме на вещите, да не робуваме на статусите, да не робуваме на марките. Защото в крайна сметка човек може и с колко му трябва на човек. Две филии хляб, намазани малко с лютеница, малко сирене. За кому е нужно по 5 телефона, по 5 коли. И сами не осъзнаваме понякога как влизаме точно в това комерциално време. В това материално време, което в един момент ни прави нещастни. Едните ги прави щастливи, а тези пък, които го нямат, ни прави нещастни. Защо? Нима аз, когато бех майка, съм била на малки деца, ами децата си не съм ги гледала с памперси. Бехме с пелени, прали сме, простирали сме, гладили сме и пак сме изгледали. Две прекрасни деца съм изгледала. Така че има база за сравнение. Кое ни прави щастливи и кое нещастни? И ако отворим една скоба да си зададем въпроса, защо сме нещастни? Защото до голяма степен много от хората, пак ще кажа, робуват или искат онова голямото материалното, което не е най-важното. А мислиш ли, извинявай, че те прекъсвам, мислиш ли, че това им се показва по телевизията и за това техните приоритети са такива? И това го има. И това го има, да, то особено при младите, аз ще го нарека много грубо и не трябва да излиза от моето уста, но пълно промиване на мозъците или един измислен свят, показва им се един измислен свят, това не е реалният свят, това не е истинския живот. И пак казвам, като един млад човек и той иска да има и така днес и веднага. Без да си зададе въпроса откъде. Още не са завършили, искат да са директори. Още не са завършили, искат по 5000 лева заплата. Няма как. Трябва да работиш, трябва да инвестираш и парите са, как да кажем, заплатата и парите са награда за изработен, за положен труд. И има едно друго нещо, което ми прави впечатление. Когато младите хора отиват да търсят работа, не питат аз какво ще работя и какво мога да дам, а първо пита колко пари ще получа. Да, ти ще получиш, когато видим какво изработиш, ами ако не можеш нищо да правиш. Така че създава се един изкуствен свят, но аз мисля, че родителите трябва да възпитават у децата си други ценности. Така поне аз мисля. Така, сега като каза родителите и аз от позиция на майка, която има малко дете, на какво трябва да научим децата си? Кое е най-важното нещо? Аз мога да ви кажа аз на какво научих моите деца. Имам син на 26 години, дъщеря на 22. Казвала съм го много пъти и пак ще го кажа. Пожелавам всеки му родител деца като моите. От сърце го желая. Но те не станаха готов продукт, просто е така. Най-важното, на което ги научих, на труд. Да се трудят. От малките работят, покрай мен, покрай баща им. Синът ми, когато беше 6-ти клас, продаваше сладолед. Дъщеря ми винаги са ме учила като момиче да почисти, да замете, да укуси тревата, да почисти цветята. Да им създадеш навици да се трудят, защото в момента това, което виждам, масово те не знаят какво е физически труд или умствен.
младите хора, има и се хора... И срамуват от него. Има хора, млади, на 30 години, те нямат по един работен ден. Те не знаят дори какво е да се трудиш. Това, на което аз научих децата си, че никой даром нищо не дава. Те трябва да си го изработят, трябва да учат, много да учат, за да могат след това да се развият интелектуално и в пространството да намерят своето място. Винаги съм им казвала, че в пространството има много пари, но трябва да имаш акъл, трябва да имаш образованието, да си ги намериш и да си ги изработиш и да ги вземеш. Никога не учех децата си да кажа спокойно, майка ви е популярна, майка ви е известна, вие не берете гайле за нищо. Напротив. Винаги съм била по-строга, отколкото дори е нужно, но сега той вече е на 27 години, дъщеря ми на 22, освен едно голямо благодаря за това, което са в момента, те друго не казват. Самите те са щастливи от това, че съм ги възпитала по този начин. Защото като беха малки, те не разбираха защо другите деца не работят, а те работят. Защо другите деца имат скъпи маратонки, а те нямат скъпи маратонки. И се казваха, мамо, ти нали си известна? Защо се нас накараш да работим? Защо не ни купуваш? Винаги съм казвала, че ако искат нещо, когато пораснат, те ще си изработят и ще си купят това, което искат. И най-важното, пак казвам, да ги научиш на труд. В момента и двамата са успели, дори мога да кажа, преуспели в живота. Дори на 27 години синът ми взема много високи постове в така фирмата, в която работи. Той е представител дори за Европа, в Америка, в една огромна издателска компания. Дъщеря ми, телевизионер, певица, всичко работи, всичко. Даже не знам, един ден като се омъжи, със сигурност много ще ми липсва, защото тя е второто ми аз.